Таблета игра. Защо лайфа ми умря? Кой би свитката извади? Живота ми се стъжни. Таблетът хвана вируса на бактерията. О, защо живея по-добре да умра? Без технологията на света. Сега ще се разлева и тук ще стане фонтан. О, шишето е по-голям. Тъжен съм и съм сам. Какъв е този живот? Какъв е този живот? Ще правя перфект, за да се отдуша. Дайте се напия, хайде да се напия. Тъжен съм и ми се оправя това. Цела станах вир вода, без лайфая. Защо ми е душа? Ще взема да полетя. Чакай, но аз наистина полетях. Колко ли съм тъжен? И това наистина ми се случва, което видяхте в видеото, когато бисквитката падне в контакта или нещо стане, или да, когато Wi-Fi ми хвана вирус, така повестях. Да, не се разревах, но аз повестях. И така, това ми е втората пародия, ако искате да правя още такива. Пак сте ми помогли. Просто докато видя, че искате, пращайте лайкове. Аз ще ви кажа, когато спрете да пращайте лайковете. Довиждане.